вътрешна сигурност работят много интензивно по този въпрос. Взаимодействие с органите на прокуратурата, така че проверките текат интензивно. Такива... Има данни за такива случаи. За да бъдат установени, аз съм юрист, пак трябва да има влезли в сила присъди. Има данни, работи се по тях. Има сериозни данни за участие на гранични полицаи в различни схеми, но сме предприели всякакъв вид действия, включително ще пристъпим и към дисциплинарни такива, ще пристъпим и към разместване на хора, които, за които нямаме достатъчно доказателства, но имаме убедителни данни, че вероятно са замесени в такъв трафик. Може ли да кажете за какъв брой гранични полицаи става въпрос? При всички случаи става въпрос поне за 10 човека.